Огледай ги, според мен ще да го играш, но се е булшит. Оф, сте монките. О! Ти даде два пъти и то. Аз си го намерих, че покрива стана. Ето го. Бати мишката. Днес към New Game. Сот 1. 6. Какво е това сот? Сега изберете... Трябва да си изберете сейф слот. Къде ще запазите игра? Евнах. Ясен. Туториал ли? Сега ще правя туториал, да. Айде, туториал. The follow is actually event. The name is vegetable have been changed. Импеги дез, бе. Не, аз. Бъде си по-ме. Благодаря, едно за тебе, едно за мен. Виж го, сега си кема всичко. Няма стрелници. Слай, бе, брат. Аз тук съм гледал 50 пъти, нищо интересно. Можем да мърдаме между другото. Парк. Добре. Не можем да мърдаме, как? Да, Влада, аз преди можех. Парк. What? Парк. Къде ли да пия? Danger Toms. Колко? Everyone is great. The water boat is all the sugar and warm water. Of the water tank. Hold the proof until the rich creamy foam. Creamy. Bark. Mix the salt and throw on the mix in the flour. Clean the dough, cover the damn cloth. Не, чакайте, пия сироп, не мога, чакайте, не съм го отвървал. Ти го само да не се изплашиш, брат. Кажи ми кога става страшно. Ето вече беше страшно. И от вас ти, в реалния живот. Де факто, там, реално. Тя намаля малко играта ти е много силно. Не може да я намалиш на хрой, трябва да я намалиш на миксера. Тя ти скама. Нали, аз съм про. Това е бак си билата игра. Като тебе. Трябваше почва май единичка. Защо съм? Къде съм аз? Аз съм мишка. Защо съм сам? Дай ми зеле, Защо никой не ми казва как се взима? Спейс! Ето, спейс. Нави красавица. Нати красавица. Какво се прави тук? Той за какво е? Слагай. И си давай, вярваме в тебе. Аз съм червения, бе. Ради вярвам в тебе. Дръж. Дръж, паче го. Слагай дома. Спейс, чинята така. Аре бе, ти зеле бе, брат. Да. Зеле. Не бе! Опа. Ти не го взе бе, брат. Зеле, то е... Издава грешна чиня, сори. Дръж. Няма предавай. Не бе, трябва и зеле да има това. Къде има чини? Там. Дай ми зеле. Ради такова, зеле. Дай ми зеле. Яцки. Аз му дал зеле. Слушай му да има. Ради трябва да начупиш така. Чакай, не го предай така, Не го предаваме, брат, трябва да се сложи това отгоре. Ебе, чакам, бе, Ето, това трябва. Красавица. Я нямам гем. По-бързо. Опа! Разсава. Тук, давай. От нас не стане нищо. Как хвърляте? Контрол. Да, контрол. Лек контрол. Зеле. Тук трябва, там трябва. Опа. Ох. Е, дома ти. На... Там не го мятате, просто го плейсвай. Да, по-добре ще. Само зелен ми трябва, само зелен. Ето. Още зеле. Поръчките се трупат момчета. Още едно зелен. Само зелен. Лагва ми, бе. Какво ми лагва? Как ти лагва? Зелен. Ради го им пари. Ти губиш пари. Не, ние сме on fire. И си гледай поръчките горе, което пише. Ти просто ми дойде, аз кълцам.
Дайте ми още малко я зеле. Дай ми зелен. Режи зелен. Аре, бе. Взимай. Не его, не. Зелен домати. Нямам ли? Чай, Няма. давай зелен. Зелен. Толкова ще бъде у нас. Беше едно зеле. Давай, взимай, слагай си спина бързо. Нямаме време, нямаме Домати. време. Може домати. О, той имаше зеле само ли? Ма защо само Е, това? Иво отиде на едно място, брат. Работи, бе. Имахме 5 секунди. Можеше. Я, изпълнете аут за такова си, да даш. Какво ме даш? Да се движиш по-бързо, например. Не, той е shift. Не знам. Да, мисля, че някой го прочете. Съкчавате. Какво точно? Гледай, куче. Аз съм капитан на кораба, майка. Елате да изходим. Как се режи иначе? Аз карам. Ще караш, аз карам. Как карате изобщо? Мишката. Не. Само шефа му кара, бе, само шефа му кара. Да, вижте, ако не го добре караш. Какво да направим? Нюрси. Всеки да си знае станцията. Един режи, другия слага, другия взима, прави... Добре. Аре, аз съм с карит. Аз какво правя? Аз съм с рибата. А, не, аз ще... Аз Как се средно режеше? с контрол. С контрол. Само я давай. С кари не трябва. С кари вече трябва. Слагай ми ги там. Това е много шибано, бе. Кое, бе? Не, ти му по да го цъкнеш, само реди. Чини, мийте чини, някой да ми чини. Къде са чините? Не, ми я чини. Никой не ми чини. Давай, слагай си. Ма, да, какво, дайте ми скариди ми. Ето като сам. Те с не ми трябват, скариди ми трябват вече. Те си ми ги успейте. Добре. Иво, ръжи с кари. Ето тук съм стал. На земята има. Ти ги маниото. Да има. Ама стига си рязал ти, вече ми трябва същи ми. Много имам. И го я нареди, че... Това е много шибано. Даже не мога да видя какво е. Нямам чини тук. Опа. Ради, ама не ми ги мятай там, бе, брат, какво ще ги диря там? Слагай ги в чинята. Мръдеца. А, да, ред. Риба. Сега това не ни трябва. Това не ни трябва. Сега ще мине. Давай. Ама, деца, Иво, иди там да правиш друго. Бе да правя. Чини. Чакай, аз ще направя такива. Чини. Има суши на това. Давай суши му там. Не сминахме доста яко квеста, между другото. Да, между другото. Много изи. Трябва, че моля да рече. Влад, къде остана, майка ти? Взимайте, ако и трябва още. То сега скари там трябва. Взимай. Давай. Сега. Да, вече сега. Какво дай още? Да, няма. Взимай. Ама, вие спрахте и... Ако нямаш и как? What the hell, guys, ти си, бе. Брат, да. Даже no order failed, брат.
Три пъти повече, колкото Ало, направи. бая са вкарали майки! Кой викаш? Да се те континуум, бе, брат. Как се... Фейс. Работа. Ало, бая, дали ще вкарат трети? Майко. О, чакай. Не можеш. Да. Това в пак някакво съшил. Давай, то обаче бъде по-трудно. Сигурно занимавайте се с рецептите, какво ви пише отгоре. Да. Трябва да прави суши. Трябва да вариме. Значи, един ще вари, другия ще реже, аз ще правя сушите. Без никой да идва на никъде. От сега. Иво, Ради, ти ще правиш това. Иво ще прави ориза. Не, Ради ще прави ориза, Иво ще... Добре. Иво, не По двама става, съм бе. ориза вече, давай. Иво, тука! Ориза тука! Извинявам се. Ти режи риба. Аз да режа риба. Да. Ма не ми взимай листок. Без да искам вече. Давай, ти готово. Слагай ги там. Рибата. Мради се, бе, дедо. Не ориз, бе. Иво, слагай рибата в чините, бе, не някъде, бе. В чини? Да, направо слагай. Добре, ето в чини, бе. Във всяка... то всяка начина ще трябва, добре. Дай го на мен. Чакай. Отей. Ради не прави нищо, не съм ти казал да идваш. Помори. Стой си там, аз ще дойда. Аз само слагам в чините. Да, така и трябва. Нямаме ориз. Прави се това. Чакай. Който му трябва ориз тука, идвай. Защо бутате чините, бе? Казах ви нищо да не правите. Нали към чинията го съм? Оставяй ми го там на малко, Сашо. Къде е ориз? Прави се. Взимай. Виж се как става по мисъл. Ние пак си минахме това между другото. Ходил. Да, продължавай без да спира. Аз може да ти помогна малко. Чакай. Взимай това. Опа е. Няма да беше такова. 1676 сила. 19 деливерите. Мохме 20 да направим нищо. Мисля, че просто за трима това е прекалено много. Не, чакай само да си напред. Ще си им по-трудно ниво. Това е второ ниво, Иво. Това ще до първо. Него, чеф, него. Надо ти рецепта още.